Окей, хора, и вижте само едно нещо. Айде, бъд такъв. Една. Пак. Беше изкачихме половин час. Добре, хора, си толкова много чакане заради и ме вижте. Ruby Legend съм, 19 левел съм и вижте. 2 минути съм ми. Охо, тук колко имам на Achievements, как беше там това нагласно. Уина! Майчо, аз съм бил колко пъти. Има буден. Ето това. Рокетмен, това значи да убия такива. Не, това е след 3 часа. Ето Ruby Legend съм. И не съм хаквал, само да ви кажа, не съм хаквал. Но ми вижте това. Гледайте. 1673 6 Efficiency, това не знам как ще чете, му е 16-та. И е Legend. А колко струва? Некъде 240, 20 струваше на намаление, беше 30%. Имам и тази книга, която тази не ми е нужна. Ето този снайпер го спечелих от това. Как беше? От машин... Това гифта. А това... И той е легендар, ама не ми е нужно. Това повече ще ми е нужно, ама... Това пак го спечелих от тези. Стреля пим, пам, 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 пам. Имам колко много яйца. Wins left. В този епизод може да спечеля 4 пъти и да ви покажа това Legendary яйце. Legendary. Мисля, че има само динозавър. Играем на рандом. Окей. Точно по това. Окей. Утре сме почивка за повечето деца. И вижте сега само това. Яко, нали? Изстря по 12 пъти. И много просто. Мама, и аз ги имам тея, бе. Чакайте само за малко. Те са само да свърши играта и само ще ви... Чакай, бе, аз направо... Само за малко да се обая на брат. Хора, с него ще се чуем след 15 минути, защото той тренира. То мап е тъпче. Второто нещо, което искам да ви кажа, че ако искате да играем, номера ми е... Ти шегуваш ли се, бе? Ако искате да играем заедно, моето име е 8888 и любимото ми нещо е... Не знам, Teamfight. Да, започваме на... На това. На 52, че ми е любимата. Това оръжие, което аз го имам, много малко хора го имат. Много. Малко. Много. Едно, две, три. Едно,
2, 3. Как? А по то се превърна в демон, бе. Тази има ужасно много кръв за някой, ако не знае. Ей, аз го имам това. Над. И даже тиквата му ти. О, видяхте ли къв дабл хедшот? Мога убие двама с един. Мам, чак. Хедшот. Не. Хедшот. И още един хедшот. Не. Следваща ракета. Сега ще удара по много различен начин. Ще го превием. И водим се само с една точка. Може би сега ще изгуби. Най-вероятно. Не. Стига. Ти метам граната. Ако съм метнал, съм по. Но 2, 3, стига. Стига с тези гадни демони, бе. Малко по-честно да стане. Е така. Може да се каже, че съм убил и демон, и човек. Това е чист демон. Къде летиш, бе? Мой мамо, когато ти ръкоши. Ябада! Колко става тук, бе? Както виждате, това оръжие прави много рикошети. И е много скъпо. Точно са ли се завеждаш, бе? И ти доджвам мухите. Както меташе електрически мухи, и видяхте ли как меташе електрически пчели? Добре, да. Как 10 купи, бе? Аз съм Ruby Legend 2. Не, 10 купи са много за мен. Окей, че и по него съм много добър. Да, бе, да! Какво е това? Еднорози ли има, бе? Гати тъпото. То вече има и еднорози, това иначе не го знаех. Може би са Legendary и те или Мустикъл. Ма, стига, бе. Това Кабума ли е? Да, Кабум. Кабум! Бам! Гледайте сега. Очаквания. Хедшот кил. Очакване кил. Минах му през мозъка от всекъде. Тири ме. Или бе. И сега дами и господа, гледайте какъв е човек. Как е жив? Мама. То ме изненада. Мама. Аз направо ги пребивам, бе. Албърто Девила. Аджаба! Както виждате, взима ужасно много кръв. Айде, бе. Кабум. Един хедшот мога убие даже като мен. Сребърна защита и цялата кръв. Вижте колко кръв взима това. И както виждате, мога минава през двама. Стига, бе. Двама на един, трима даже на един. А двамата ги гръмнах с граната. Да. Ма какъв е то демидж, къде това ми взима, бе? Искаш по другия начин, да? Искаш с огнен файл. Водим ги! 22 купи, мамо! Това е доста купи. Искате ли на дуела? Сега ще отидем на дуела. Да видите какво е дуел. Което се отключва само за роките. Само рокетата може да го отключва. Ето дуел. Минингън, пистола, пистола е як, защото
Като картечка. Разбирате ли, като картечка? Да, бе! Ето няма го бия със сигурност. Това е ясно. Сега един хедшот ще му биеш умър. Ама и той ли има това? То как не умира от един и так, каквато и да е. Ще направим най-големите рикошети. 2016. Ще му бия този динозавър. Нали па ще го бия по старомодния начин. Къде си? Гледай, ние се въртим. Това служи гадната бомба! Ще те убием, бе! Ще те убием. Къде? Там ли, бе? Там ли, бе? Както виждате, един хедшот мога ви пребие от себе. Сега бързо нагоре. Заседнах. Ма стига, бе, жено. Сега тук бързо да се скрием. И сега рекуширам. Пам. Стик. Бам. Ама и тая ще ме убие. Пазари. Тя ми хе успешно. Няма се качиш, няма. Няма се качиш. Няма. Къде е динозавъра ми? Динозавъра ми да не я бие, бе. Нека да беше ме изкачил. Окей, за сега я водим. Сега бием. О, коста, бе! Чупите черепа ли не? О, коста, бе, играчи. Аз съм Ицак, Мустак. Беборан. Аз съм Иван Барабан. Който не е Беборан. И не е смешно. Сега гледайте, дами и господа, къв рикошет. Хайде. 360 носкоп! За малко. О, е. Може да направя още един дуел. Не, всъщност няма. Добре, хора, това ще за този епизод. Надявам се ви харесал и чао.